80 пейки като дарение получи община Варна от частна фирма. Те ще бъдат разположени в почивните зони на няколко варненски района. Монтажът им започва от началото на едната седмица. 80 пейки по различните райони. В Одеса са 23, в Приморски са 10, в Младост 17, Владиславово 20, най-много в Одеса и Владиславово и Аспарухово 10. 6000 лева излизат от общинския бюджет, за да бъдат монтирани пейките в местата за отдих. Простата сметка показва, че за поставянето на една пейка ще бъдат похарчени цели 75 лева. Добре, че не се налага данъкоплатецът да харчи и за самата им изработка. Общата стойност на извършваните в момента ремонти на общински обекти възлиза на 1,6 милиона лева. 250 хиляди са насочени към ремонтирането на 20 детски площадки. Останалите са инвестирани в рехабилитация и ремонт на пътища, осветление, ВИК мрежи.